Така, не се телепортвай сега, че съм малко в газа. Не мога да излезна от дупката, брат. Не мога да Нямаш ли, се скача! нямаш ли, Окей. не, Имам хук, ама... Но нищо. Ама поне двамата ще върнем сега. връщам ти подарък. О, тинкю. Пагя в музиката, човек, стига молята. Каква музика? Много драматична. Много драматична музика. Като в турски сериал ли? Да, бе, направо се едно... И го пуснато е Music Box. Още от начало. Не съм. Но то реално, като съм го сложил, се е пуснал. Да, бе, да. Ясно. Направо ми наду главата, човек. Викам, не, аз искам да слушам музичката на терарийката. Те тун, турудун, тун. Не ли слушаш сега? Сега я чувам. Изполшенки, бе. Нещо. Замина. Защо има 154 копър, бе? Видя го, мамка му. Аз го взех. Видя го, копеле. Ще го оставя. Може да ми потрябва пак. Ей, Роджер, защо се ебаваш така с мен? Брат, виж какво се намерих. What the fuck? Има Бах ти добро? има инсейн нокбар, брат. Мога да О, пускам